И задъра хора, както виждате, днес играем на Shadowhex сервера и сега ще ви поздравят. Ето, кажете хай на YouTube. Ето, хай YouTube. Така. Зя се взема Kickstarter и да, ето ги. Това са първоначалните айтеми. Така. Също така забравих да ви кажа, че в описанието ще има IP-то на сервърът му. И ние скоро ще си имаме сервер. Не знам що, ама само се сменя IP-то. Ще видя как ще го направим, ще да влизате. Ще се пробвам там нещо да направя. С приятели ще се пробвам, не знам. Сега нека да ви разбеда малко около него. Ще направим нещо като ревю на сервера. Ето, като натиснете тази тук ви излиза всичките. Добре дошъл, IP. Ето, този пише. Ама не е ти цялото IP, има още. Нали и това, пишете 185.148.145.65 и 2.255.65. Ей, това му е цялото IP. Да, сега нека преминаваме с варповете. Варп Кратес. Варп 3 секунди отиваме там. Да, това тук е за киловите. Ето Кит Дайк, Кит Ерал, Кит Принце и Бол. Тук отдолу шанс да са паднат 31%, 35%, 40%, 51%. Блок 48, Heal, Repair, да имате тези команди. Пари, Pulseword. И като напишете на кланчерта воте, ви излизат два линка. И те са различни. Майче. Ще ви проверя. Отивате тук, пишете си името в играта. Натискате това и тук сега витрина на магазин. Това и това. И вие трябва да ги отговорите. И хоп, готово, вече сте вотнали. И наградата е един воз клик, което се върти ето тук. Сега да видим какво ще ми се падне. Пари. Винаги пари ми се пада, не знам защо. Така. Ето ги. Ето така. Вече ги имам. Тая кукушка да умира. Така. Втория варп е Warp Drop Party. Warp Drop Отидем на него да го видим какъв е. Това предполагам тук е за евентите, да. Shadow Spillers снима ли? Да знам. Защото сега е 7, когато го... Не. Сега 8.47, аз когато го снимам. Днеска ще е качен. А утре искате ли да почна нова поредица на Clash Royale от компютъра? Напишете в коментарите. От първа арена на компютъра да играя. Ако искате, кажете. Напишете ми в коментарите. Аз те или иначе ще почна. Да.
Второто нещо е Warp Enchant. Така. Чуваме там да си енчантнем лъка. Плиз да има левел. Фак. На четвърти. Лапис няма. Фак. Няма лапис. Я тук. Дай тук може, ама няма лапис. Трябва да има лапис. Дай ме лъка. Дай ми лъка. Warp Food. Това е един ларп, който има, нали, такива, ето, прасета, зайци, ама сега още не се спалнали. И те се спалнват, вие си ги трепите за храна, ако нямате. Ето е кокошката. Извинете. Тая кокошка, ето, убивате се и тя дава храна, който иска. Аз няма да ги убивам, който си иска да си варя. Warp Forge Enchant. Warp Forge Event. Forge Event. Да, този евент е спринт евент. Да бягате бързо. Това пак е за евентите. Warp Jump Event. Така, той пак е за евенти. Лабиринт пак за евенти. Мининг пак за евенти. PvP. Така. Това тук е PvP зоната. Може да се биете всичко. Така. И да му кажем, защото иска PvP. И да, това е Warp PvP. Warp. Сега Warp. Да, Warp. Рес. Маркира така двата противоположни края с мутиката. После пишете Reselect Vert. Create името на реса. Допълнителна команда към резиденция. За да добавите така Reset, така. Вие си го прочетете. Дай канал. МСГ. Сега идвам. Да му канала ми и пак идвам. Така, той ще ме провери. И така, кажете на бързи. Така, сега Warp. Кой е Warp? Warp Shop, да. Warp Shop. Да, тук си един обикновен шоп и вие изкупувате работи. Лапис блок. Кой е? Те преминавам към следващия Warp. Warp Spawner Shop. Warp Spawner Shop. Айде него да видим. Аз не съм ги виждал, така. Скелетъл, зомби, така. Така. Да преминавам към следващия Warp. Така. Warp Stuff. В нашия сървър си търсим Stuff. Още 2 админа търсим и 2 модератора не беше. Не те забрави. Майчи, да. Още 2 админа
да напише, който иска в коментарите да е такъв админ. Аз ще пусна там. В чата ще напиша IP-то за нашия сервер. Да. Да преминаваме за следващия Warp. Сега. Warp XP. Да отидем на XP. И после ще отидем на последния Warp, който е Warp Equipment. Да, той тук да са мирици с зомбита. Те нямат шанс как да ударят, вижте. Не могат да го ударят. Той просто за XP. Ето да гърмят, нищо пак няма да направят. Само трепят другите. Като изцяло това е целия Warp. И да преминаваме към последния Warp. Който е Warp YouTube. Така, за да получиш ранка ютубър, трябва да отговаряш на следните критерии. Да разполагаш с над 3000 абоната, да имаш над 500 гледания, да снимаш поне едно видео на седмицата в сервера. Ранка ютубър отговаря на ранка принц. Да разполагаш над 10 000 абоната, да имаш над 2000 гледания на клип, да снимаш поне едно видео на седмицата в сервера. Ранка ютубър отваря на ранка King. И не са на последния. Като напишеш на клан-черта Kit, имате Kit Starter. И да, това е целият сервер. Да, като напишете на клан-черта Balance, ви излизат пръсти в чата. Така. Това е целият сервер. Това е, да. Всички ларпове разгледахме, направихме едно малко ревю. Се качайте и така да завърша епизода. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, абонирайте се и ще се видим следващия път. Бай-бай!